При зрялата кожа вече не търсим просто хидратация. Търсим грижа, която работи за текстурата, плътността, сиянието и усещането за стегнатост. Започвам с тампони за дълбоко почистване, които помагат да отстранят натрупванията по кожата и да я подготвят за следващите стъпки. След тях използвам VC Booster с витамин C. След това Medilift First Essence и Medilift Serum, които подпомагат по-ефективното проникване на активните съставки. Вместо да разчитат само на повърхностно действие, те помагат активните съставки да достигнат по-ефективно там, където кожата има нужда от тях. Днес реших да използвам Medilift Mild. Кремът се предлага в два варианта – класически и mild. По-нежната формула е идеална за чувствителната ми кожа и за ежедневната ми рутина. Това е една от най-иновативните линии на Яман, разработена специално за зрялата кожа и базирана на технология с микроспикули. Това, което най-много харесвам, е, че цялата серия е създадена специално за нуждите на зрялата кожа. Да работи за по-добра текстура, повече плътност, по-стегнат контур и естествено сияние.